Едно. И какво става, потребители на YouTube? Тук с мен е мистер Били Про Хъсел. И както гледате, днес играем Minecraft Survival епизод 2, защото пак сме в същия сервер. Там, дето играхме с апликатори Горов, обаче си направихме нов холм, защото миналият ни го изгрифаха. И ако някой знае как се прави реш, да ни каже, защото аз случайно забравих. И това е голям проблем, защото пак могат да ни открият и да ни го изгрифат. Дано холма ви харесва, коментирайте, абонирайте се и дано тези два survival ви харесат и да получат повече абонати, а не моите абонати да бъдат мои приятели. Защото за сега моите абонати са моите приятели. Защо правиш? Толкова с това Чакай, искам да си взема този чак за мен. Аз го взех аз. Брата ли ще има? Не, просто тук да си го направя така. Добре, гледай да не е много ниско, иначе няма да можем да се качваме, виж. Какво? Сложи и отстрани, ако искаш. Не, всъщност, да. Тук така можеш. Между другото, ако някой влезе в този сервер и ако ни открие, макар че... Чай, че това от преди малко съм се го пуснал. Тук... Ако може, ако ни откриете холма, ви умоляваме да не ни грифате и да не... Да, и много ви се умоляваме, защото ние тук затова направихме голям труд да го направим. Както виждате, всичко това съм го копал аз, а пък тя е направила уютите, а пък аз съм копал всичко. И затова, ако може, не дейте да грифате и да барите често. Между това сега ще направи една брадва да ода за дърво. Защо съм си? Между това имаш ли едно дърво? Едно дърво? Да. Какъв вид дърво? Дърво? Каквото и да е. Само едно, бе! Чай, ще ги върна тя. Става ли си едно? И всяка име аз ще си нападая. Брадва. Тън. Брадва. Идвам. И да, знам, че си направих две брадви, защото така и би трябвало. Нали, ако ми свърши. За ви кажа, за първи път влизам в този сервер. Аз. За втори? Не, за първи казах, за първи. Да, тя за първи път влиза, иначе тук, ако помните, аз качих клипа днеска, дето тук в този сервер сме с Горов и апликатор, обаче просто ни изгрифаха цялата къща, както казах, и затова се преместихме. Те още не ни знаят холма на другия къде ни е. Може и те да са се преместили там с един мой приятел от Дудока Ендербро. Ти къде си тъпа? Бегай, те се телепортирай! Ама, защо? Влизам само човек. Чай. Значи няма нужда. О, Куипъл. What the fuck, как го казах? Не. Добре. Какво стана, бе, това? Крипър гръмна, бе. Какво да стане? Къде? Тука, при нас. Миналата? Не. What the fuck? Не, на един друг холма. Зомби са
скелет с голден броня, цялата енчант. Бони, ще мога ли да го убия според теб? Той ме напада помощ. Добре, ще опитам да го убия. Убих го. С 3 хита само го убих. What the fuck? О май гад. Не. Не ни трябва. Всъщност за теб трябва. Освен за газ, всъщност, не знам, да видя. Сега идвам, дами и господа. Да, тя отиде някъде. Мерси, че ми го дадохте, това е много от полза, хора. Айде. Да, направо ни е доста от полза, наистина. Падай. Нищо този път. Дефектно дърво, какво искате. Добре. Това да чупим. Добре, това не е дефектно. Да знаете, че ще събирам поне колко място имам. Да. Ще изхвърля Не. Ще изхвърля гравела. Между другото, честно казано, и аз не знам защо ми е на български. Просто като си изтеглих играта ми беше на български. Иначе до сега съм играл на английски. Аз направих втора брадва, защото fuck you. Не това. Само да обера това дърво и си ходим за храна. Така. Крипъл! Fuck you. Спам. Има ли нещо? Не. Добре, къде беше панелката? Ето я. Ще ходим там като баба. Нали каза, че няма... Нали каза, че няма да ядеш? След малко. Не казах, че малко ядох. Малко. Ама ти сега ли? Сега вече ядох. Скоро ще вечеряш ли? Сигурно, след малко, не знам. Окей, аз се връщам в холма и съм си събрал 52 дърво. Не обработено. От бялото това, дето искаш. Значи, така ли ще го правим? Чакай, не. Само там. Не, това беше грешка. Какво? Ето, ще откарам. Окей. И стането ми беше по този начин. В едно място... Не, Бони! Искаш тук да е отчерненото дърво, пък после... Не, всъщност не. Или да, искаш тук да е отчерненото дърво, пък тук да продължава в бялото и тук пак черното и така. На ъглите ще има черно дърво. Мен поне ме кефи. Да, може да има право. Да хода ли да събирам? Да хода в Слънчево? Не, дъбовото обаче ще бъде тук така. Ама обработено. Не обработено. Не обработено. Ети, това дърво ти да продължиш. Ето, Бони. Всъщност аз имам. Ама аз съм пълен. Тъй, че ето ти пак. Опа. Как се мяташе? Да. Знаеш? Вънка заваля. Къде е вънка? Изкараме къла, да. Леле,